Здравейте всички, моето име е Макс. И това е Мъртъв космос 3. А и това е някаква грамадна гадина. Така. Сега. Спасим цялата си раса. По някакъв откачен начин. Бякем стане. Малко вероятно. Много малко вероятно, но не е пречи да опитаме. Е така. Бая бързо презари. Еха ти се знае на... Паяка скапан. Не се отваря, защото ще ти се не знае. И на теб. Нещо друго. Евентуално. Зече умря. Може би. Така, сега. Е, айде да е. Тук е някой да ни чака отново. На този, за друго няма. Добре. Това е хубаво мина. Да ти се катерим нагоре. Още един най-бавен сансьор на белия свят. Чистите си то път, не се. Е, гати! Умря ли най-накрая? Здрасти! Браво, бе! Имаш талант! Няко. Интересно. Така, пая усилие. Положиха. За да ме спрат. Доста голямо усилие беше това. Аха, супер. Ама първо искам малко амуниции да си създам, ай за съжалявам, братче, ама... This is likely how they hoisted the stomach open. Oh, God. Terrific. I'll head up. In principle, this is a pretty good weapon. So I think... Не, оставам си така. Не съм убеден, че няма да го загубя. Да му се не знае.
ci vanno torre. Cerca. Толкова ли не можеш да го разбереш, бе, пич? Как е? Явно не можеш. Бакс. Добре. Сега ще влизаме в гадно некроморфче. Никак не е приятно, като гледам. Probe gun. Звучи. Не пробна сонда. Пробно оръжие. Просто звучи. Супер. Aha. Wow, gotta be kidding me. I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down. Yeah, whatever. Get in the cage. Aha. Отваряй, бе, педал. Аре, действуй. Айде, бе! Имам чувство, че тази гад ще ме предаде. Това е друг въпрос. Окей. То остана невидим. Добре. Сега в интерес на истината нямам абсолютно никаква идея дали това е животно. Я... Против, доста се притеснявам. Леле, мале! Не! Няма да стане! Няма да стане, бе, гад мръсна! Мачки му главата! Екстра! Бати! Може би не сам.
sinne. E gatti grinkt. Ще ги чакаме, най-вероятно ще дойдат от тук. I want to get out of here. How's the signal? Definitely stronger, but one more. One more. Интересно. Приятные звуки. Майко ми! Подявли. Много подявли. Много подявли. Няма да стане. Не сега. Не. Искахте да излезнах? Ето ме, излезнах. Майка ви дева. Гати! И сега цялата история на ново, естествено. Само. Помислих, че без диска съм изключил записката. Знам си. И пропуснах гадината му с гадина. Няма да стане, казах. Не! Айде, Айзак, айде, Айзак, давай, давай, махай го от главата. Махай го от вас, мачкай му тиквата. Ево. Ще дойде, въпросът не е това. Айде. Не са тези. Бяха.
Добре, пак сме си насам. Какво се прави? Аре, гадинки. Естествено. Дърва ми е най-логично да се появите. Гадове нещастни. Няма да отида тука, няма да отида сам. Опа! Айде, заповядай, пич! Следващите те моля. Егле. Искахте му отвънка, искахте му отвънка, идвам отвънка. Здрасти! Чао! Следващия моля. Гати, гадинката проклета! Давай, давай, Айзък! Давай, давай, свали го там! Дай да сложим малко кръчица. Кофти. Ура. Айде. Super. Dantos, we have a fix on the machine? Yes. There are thousands of signals, all concentrated far below the planet's surface. That has to be it. Ей, след малко ще приключа епизода. Надявам се ви е харесал. Аха, сега се появи отново. Добре. Супер. Norton, open the cage. No. Нели. If you wanna die here, now's your chance. I'm taking control of this mission again. Hey, where are you going? Saving Ellie. Идиот. Абсолютен идиот. Как иде? Да, точно така. Абсолютен идиот. Как иде? Приключвам епизода тук. Надявам се ви е харесал. Максово 9.1. Чао, чао.